επίθεση προς την Ευρωπαϊκή Ένωση εξαπέλυσε ο Βούλγαρος Ευρωβουλευτής Πέταρ Βόλγκιν. Με πρόσφατη τοποθέτησή του μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, σχολίασε με το δικό του τρόπο τις τελευταίες πολιτικές εξελίξεις. Уважаеми колеги, американският вице-президент Джей Ди Ванс наскоро каза, че най-голямата заплаха за Европа идва не от външни играчи, а от факта, че тя се отказва от основни свои ценности. Да, Евросъюзът потъпква както свободата, така и демокрацията. Евроначалниците постоянно се упражняват в писане на резолюции срещу Русия, Китай, Беларус и в същото време не спазват човешките права в собствените си държави. В Румъния, която според Брюксел била свръхдемократична държава, отмениха изборите и забраниха на неудобния кандидат Калин Джорджеско да участва в новия вод. Във Франция използваха съда, за да елиминират най-вероятната победителка на следващите избори Марин Люпен. В Молдова арестуваха ръководителката на гагаузския автономен регион Евгения Гуцул, която не се страхува да критикува любимата на Брюксел молдовска президентка Майя Санду. Граждани на държави членки на Европейския съюз също стават обект на съдебно преследване, само защото са дръзнали да се противопоставят на брюкселската пропаганда. Така че, уважаеми лидери на ЕС, не гледайте сламката в окото на Русия или Беларус. Вижте градите във вашите собствени очи. Благодаря. Οι τελευταίες φράσεις έχουν αλληγορική σημασία και προφανώς εννοεί μη στέκεστε στις αδυναμίες των άλλων, δείτε τα σοβαρά προβλήματα ή τις δικές σας ευθύνες, απευθυνόμενος προς την Ευρωπαϊκή Ένωση.